отбелязва един празник, който ние трябва да всички да помним, да си извлечем поуките от това какво е било и да си извлечем поуките какво трябва да правим. Да си начертаем пътя, по който трябва да вървим всички заедно. Защото всички знаем какво е било, но никой не знае какво ще се случи. Но всеки един трябва да има план какво може да направи. На днешния ден, освен че е един празник за цялата общност, това е един ден, в който всеки един трябва да поеме своята кауза в своите ръце. Каузата е една за по-добро добруване на всички нас. За по-добро добруване на общността, на най-многобройната общност в света. Пожелавам ви следващата година да бъдем повече тук, да бъдем по-вече заедно, да работим в това не един или друг да бъде добре, а да работим за това да бъдем всички добре. Искам специално да благодаря на младите хора, които се нагърбиха този празник днес да го има. Искам да изразя подкрепата на областния управител и на областна администрация, че ние ще бъдем винаги до вас, заедно, ще ви подкрепяме, ще поддържаме диалога и сме на среща с това, което можем да помогнем. Oh.